Здрасти, името ми е Мартин Станков от София. Уча в УНСС. Сега съм в Уисконсин, Fish Creek се нарича, малкото градче. Работих като сервитьор в Чулис. Работата ми е общо взето да оправям клиентите, отивам при тях, искам напитките, те ми ги дават, след това се връщам, взимам храната. Обслужване. О, разбира се, тук е много яко. През свободното време първото, което е работодателя ми плаща един страхотен фитнес. Нали, разбира се, мога да отида по всяко време там. А другото, което е... разбира се, има и кино, може да се отиде в парка наблизо. Каяк. Абе, като цяло какво се прави? Много съм доволен в случая. Очаквания... Знаех, че съм горе-долу в средата на нищото, но се оказа различно. Това е много красиво гръче. Разбира се, Чикаго, Нью Йорк. В Нью Йорк трябва да ти е задължително. Това е страхотен град. Бих искал да видя някакви забележителности, като големия каньон, например, но не знам дали ще ми стигне времето. Голяма шанс, да. Стига си взема изпитите. Здравей, Виолета. Във Варна, в економическия. В Пейтън Пъзис. Сестър Бей, Висконсин. Да, доволна съм за трета. Интересна истината, нямах си представа какво да очаквам, но бях доволна от това, което видях. Има организации, където ни позволяват, където ни водят на различни места, тук от местните места. По-спокойно място е, може да се забавляваш на плаж и такива неща. Еми аз съм преп в кухня, грижа се за всички сосове, подготовка на храни и такива неща, общо взето. Да, възнамерявам. Лас Вегас, Лос Анджелес, Гранд Каньон, надявам се. Петко, технически университет София. Little Sister Resort, Door County. Да разгледам малко. Изкарам малко пари. Еми, много мили хора. Много интересни места. Да. Нью Йорк, Вашингтон, Чикаго.